Днес, 28 май, е денят на парковете в България. Националните и природни паркове се обявяват с цел да се защитят и запазят области със специфична биологична, естетична и културна стойност. Защитените територии в България заемат 4,95% от нейната площ. Нашата страна има 3 национални и 11 природни парка. Националните паркове са Рила, Пирин и Централен Балкан, а природните паркове към Изпълнителна агенция по горите са 11 на брой и са Беласица, Българка, Витоша, Врачански Балкан, Златни пясъци, Персина, Рилски манастир, Русенски лом, Сините камъни, Странджа и Шуменско плато. Екипите в дирекциите на природните паркове работят за постигане на основните цели за създаването на този тип защитени територии и най-важната от тях е опазване и възстановяване на биологичното разнообразие в парковите територии. Експертите се грижат за осигуряване на безопасността на туристите и посетителите в парковите територии. Редица са центровете, информационните пунктове, туристическите заслони и контролните пунктове, които се посещават и ползват от туристи и любители на българската природа. Парковите дирекции работят активно за опазване на културното и историческо наследство, подкрепа на местни инициативи и развитие на доброволческа мрежа. Провеждат се информационни кампании във връзка с дати от природозащитният календар, реализират се образователни инициативи с клубове и училища в населените места в близост до парковете. Някои от изградените центрове и бази се използват целогодишно за провеждане на зелени училища, открити уроци, лагери, семинари и други инициативи за младежи и ученици. Поздравяваме екипите на парковите дирекции с днешния празник и им желаем здраве, все така отговорни с отдаденост да са грижовни стопани и пазители на изключителното ни природно богатство, да планират и осъществяват дейности, важни за множеството туристи, спортисти, научни дейци, природолюбители и посетители. Продължавайте с присъщите ви воля и упоритост да опазвате, обновявате, градите, за да радвате хилядите хора, които се наслаждават на тези прекрасни кътчета от страната ни. Запознайте си, учете децата, младото поколение, като им предавате своята любов към природата. Радвайте се на безрезервната подкрепа на самишленици и доброволци.